Олеш как играе наистина, оле виж го. Рачо, може да се виждаш как в кръг наистина Стефан как така. Гледай го, виж какви движения прави той рибченци, бе. Сега виж какво прави. Ама изкри са. Отдолу виж та, бе. Баси, оле много игриво той, оле Стефан на гунта ревем сега. Се откачи от куката, бе. Оле, той е по-дебело. Вижте, той е по-дебеличко някак. Предното беше по-слабичко. Да, той е по-дебеличко странично. Гледай го, баси якото парченци. Супер. Супер модели. То се е ударило през перката, заради те верена страна. Горкото рибче. Сериям. И виж от външна страна, през крилото го фана. Да, оле горко. Той явно като се е търкало. И що те е станало, бе? Добре, около 800 грама килце. Супер. И те са най-хубави за ядене. Браво. Нямат... Да, обаче виж как се е закачило горко. Толкова много час гледа другата пръчка, виж къде, нямам време да... Да, аз има и другата пръчка, тама ни скара сега преди малко. Нямам време да си... Значи, 7 парченца. Пръчките, става е работа. Да. Това ли нещо? Мама. Ще го видим се. Опа, забива. Внимай да го тървеш, бая играй. Го търва. Един път, що ме е дошло. Тук помните ли, кой беше отървал така? Ти беше отървал. Ти беше отървал така накрая. Но това ще е такъв модел. Супер. Аз Била, половин килце. Кувечко. Може и повече да има. Няма да си ми кувечко. Обаче то сме фана. Фана е така се радва. То за първи път се е така. Погледнеш шужварни, как искаш да видиш. Има ли нещо шужварни? Не, кот да няма. Сериозна работа. За сега 9 парченца. Още и рано, ще видим после какво ще стане. Също като нас изкара. Не го ли виждам? Къде виждам вече? И ти видели ли по-странично така? Същия бе. Супер, 12 парче. 12 парче. Стане работа. Мали нещо кони. Ти са супер. Ама знаеш какво ще кажа? Като се махнете и главата, и аз се от тук махам малко и тук точно 2 пържа. Много било. Аз нали пържала съм много от тез. И ти си ми давал ето и 12 парче. И от халите си купувала, сигурно? Да, от халите точно такива не съм. Ой, и дръж здраво, бе. Че го тървеш, бе. Ето бе. Ай, 20 номер. То пък и тук пак към... Супер. Внимавайте да ни избяга пък. Супер затежава. 14 парчета. То чак с тежестта ли, кой ти налапава? Лапа всичкото. Хубавички, не е грозничко. Красиво такова е. Красивички са много те шара. 14 парчета имаме. Щях да имаме 17. Ма ние малките нали ги връщаме? Заради и... Те оттърваха. Ти потръгна. Оттървя рибата, ще го убия най-точно. Обаче много бягат тез, наистина, много палах. Виж как пуши. Да варим, бе. Да варим, а? Айде. Нали трябва да чета рибата, няма там. Вземем да варим рибата, то аз. Те с глави, те червата. Не знам, има ли, няма ли? Изкарай да видим и да варим, че тук на пече слънцето и формулата трябва да гледаме. Какво направихте ви двамата? Единия му се спи, другия не знам с какво, изтърва риби. На кой му се спи? На кой му се спи, не е спал. Той си знае кой е той. Обаче Рача каза, вари, той Стефан е килограмаря, нали? Нека твоя. Тук има около 15-16 кг, бах ти случай. Четешко ти. Тук няма се вижда от рибата, дай на... Оля ти избяга, чакай. Стефан, ела нас, аз тук мога да снимаш. Не се вижда, се закачи. Те се закачува, не? Не ще да бега. Взеха пърпа, чакай. Бързо снимай, брой рите.
15 ли бяха? 16. 3. Аз пък имам 2, Значи не 4, знам. 6, 8, 10. Той не е манчко, той е добро. Ага, не, първите 2-3 бяха много едри. Първите 12 парчета. Колко? 12 кила е 3, половина, и 3, 13. 6, и 3, 9, 14 риби са бе. Хубаво. 14, аз съм ги. Добре, Рачо, ай кажи чао и да... За нас, от нас толкова. 14 Другия път риби, ама малко кажете, повече.